Започваме излъчването на втори манш в първа гонка. Пилотите са с нов жребий на картовете. Беше сменена една спукана гума. Пилотите тръгват от същата позиция, на която са завършили, но вече с други картове. Изгаснал картинг. Сега ще го запалят. Прекъсваме за малко излъчване, тъй като старт се отлага за малко.